Değiştiğim şehrinde kaybetmiştim kendimi. Ta ki seni görene kadar, ta ki seni görene kadar, ta ki seni görene kadar. Olanlar oldu. Какво ти причи колата е това, вижу? От църквата, то маче. Да. Ти ли? Letting go of stuff like in my heart. I don't wanna be another one. Paying for the things I never done. Don't let go. Включваме се от Слънчев бряг, директно от плажа. Айде на здраве, мило, да сме живи и здрави и все така да сме добре. Да, дай Боже, амин. Да покажем плажа. Оп. Морето е добре. Плажа също. Верно, няма много слънце, ама Екстра ни е бе. така. Добре ни е. Добре, добре. Така се скрие слънцето. И готови сме. Пробваме да хапнем нещо лекичко, да вечеряме и да се разходиме Гадката по е инфодавата. Слънчака. Айде, малко пак се включваме. Beni al kendin gibi yap. Sana yangınım arşa kadar. Alevin sarsın günümü. Gündüzü al gecelere kat. Beni al kendin gibi yap. Sana yangınım arşa kadar. Alevin sarsın günümü. Gündüzü al gecelere kat. Üstelik geceler gece değil. Siktiğim şehrinde kaybetmiştim kendimi. Ta ki seni görene kadar. Ta ki seni görene kadar. Ta ki seni görene kadar. Olanlar oldu. Esirin oldum. İlacım buymuş benim. Ta ki seni görene kadar ruhumdan vuruldum. Sana da aşk olsun. Olmayacaksan benim. Beni al kendin gibi yap. Sana yangınım arşa kadar. Alevin sarsın günümü. Gündüzü al gecelere kat. Beni al kendin gibi yap. Все едно сме в Китай. Представяш ли някой да ми го дръпне от ръцете това? Леле. Така уницавата е. Я да си ходим към Пала.
Бива народ, бива, ама па чак па толкова на нищо не прилича. Ходиме вече сигурно 5 км. Да. Ходиме. И човек, постоянно хора. Не мога да го покажам, да завъртим колуса. После. И е нещо страшно. Не. Ти не можеш да се разминеш. 10 000 крачки. Разшляпане. Айде малко пак се пускаме. Айде стига толкова за днес. Направо ужас, толкова много ходихме, че... gibi yap. Sana yangınım arşa kadar. Alevin sarsın günümü. Gündüzü al, gecelere kat. Beni al kendin gibi yap. Sana yangınım arşa kadar. Alevin sarsın günümü. Gündüzü al, gecelere kat. Üstelik geceler gece değil. Siktiğim şehrinde kaybetmiştim kendimi. Ta ki seni görene kadar. Ta ki seni görene kadar. Ta ki seni görene kadar. Olanlar oldu. Esirin oldum. İlacım buymuş benim. Ta ki seni görene kadar ruhumdan vuruldum. Sana da aşk olsun. Olmayacaksan benim. Vina Zara čaška. Pa i on tu je. Da, da. Mercedes. А? Ей, памперс! Памперс! Има пити вама по-чиста ходеше. Добре, айде тогава. На морето спеш, брат ми. И после до година ще се гледаме ли променени? Ай, че видим колко е, да. Ево е джамбаза. Светослава. И ето го памперса там, е. Памперс!
Трябва да направиш песента на момчето, как? Ти у мен равда. Еми, айде идеш, намерим друга пременица. И ще те продадем. Много бързате, бе. А? Няма да кажеш нещо на камерата. После? Добре. Намираме се къде? На втория етаж, на тройката. Минаме се нагоре, етаж при Марти. Цяла тумба сме. Видях така един филм. Това цяла тумба. Как отсичат това главите ли? Къде ще ходиш, ма, маймуно? Къде ще ходиш, ма, маймуно? Айде с малко пак. Това като в интернет, а? Това е... Това течи, бе! Това не е едно кило, бе, брат! Нека да стане така. А моля да спробвам с другата? Можете с която искате. Да, че имаш по-малко от 20 секунди. Там да го обърнеш. Да. Това не е едно кило, 20 бе! секунди имате още. Не, няма го хвана сега. Не, избегавай. Аз тогава говоря. Ще пробваш? Ама чай, бе, това е повече от едно кило, майде. Ти може ли да го направиш? Аз не, мен толкова много опити вече е тук, ма боля ръката и не мога даже да се дъгна и те да ви кажа. Щех да го хвана, ама... Минус 5 евро. Това ще да сме живи. Абе, луди сте. На Балтия. Няма ли напиша? Палеца ми падна. Палецът ти падна. Палеца ми падна. Това е. Ай, към гурман. Ей! Заро! И пускаме се директно от хотел Кобан. Стени.
Стига, че си мама. Kaya panakit siya ay. Емисия за днеска толкова. Разходихме се. Леле, майко! Ютубър. Ютубъри са така пикновни. Кой знае колко пъти едно и също нещо казва. Зачна това 1 час и издърпя. А вчера мрънкаше. 10 часа на нощ мрънкаше. Утре се пускаме пак. Ден трети. Днеска времето е значително лошо. Даже вода не вали. Ама колко такова, в крайна сметка ще видим. Партия на там. Ей, брат, ай хубаво на море, ще е много яко.
По-якото бе. Тимуре. Вали и гърми. Ама този път на Марти не му върви. Гати. Ни мога да излезнеш да се разходиш, нито нищо вата. Това е. Ако искаш, направихме една малка почивка заради времето, а сега сякаш не е валяло. Много шантало време. Но това няма да ни попречи на разходката. Мене най-мекефи е така опашка с плетчето. Айде. Само че не може. Много искам да видим така. Ако не се хареса. Ако не се хареса, ще го мамя и ще го това сега. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şeyinden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Слънчев бряг. Слънчев бряг. В Слънчев бряг ли съм, в Венеция ли съм, не знам къде съм. Здравейте, добър ден. Гледайте. Измучват водата, изпомпват водата. Наводнило се всичко тук. Гледай. Хората откъде минават. Газ. Какъв е този дъжд, къде си сипало, бе? Ta ki seni görene kadar. Ta ki seni görene kadar. Olanlar oldu. Ден четвърти, нашата почивка. Да, и си имаме гост. И то беше и на нашата тераса, но просто малко избяга. Чу! Мец! Обърна се на да видят. Или... Мец! Който не разбира от котки да не коментира. Идва. Абе, да не ни нападне. Мец! Или... Ето.
Да, бала бе, взема бе и кроса, виж. Я. Ей, дали ще дойде, ба? Два пъти козирог. Ето ги. Я се обърнете, я. Кои са готини? Едната е декември, другата е януари. Кажи му удара. И на тая изтръкнаха ушите, и на тая изтръкнаха ушите. Бас. И я кажа, ти па имаш голем нос. Имаш голем нос. Като ние имаме големи уши. Даже имаш и голема Не е лесно. камера. Ето колата го изкара, да? Ще ходим ли вечерта на Стара град? Пак така по-рано. Тъмън, тия рейсове поне са по-редовни. Изправи се, изправи се така право. Там ще седиш. Дръж ръцете долу, долу ги дръж. Закопай ги. Закопай ги надолу. Надолу, ето така виж. Абе, бе, не. Не трябва да мърдаш. Ей, цигари, фасовете. Снимай към него. Защо? Към мъжа ти. Ето, снимам и към мъжа ми. Ай, голяма жена стана, реве. Защо, ма, чичо ти те дразни? Закопахме. И се оплаква при баща си, веднага при баща си отива. Виша. Сега това отива във Фейсбука. Да те гледат. Как ревеш. Бърбари, бърбари. Николите, искаш да ти махнем плитките. Айде, дева ми махни плитките. Тогава спри. Морето. А кажи. Ужас. Продавай. Сега ни прочули. Как да плуваш от това нещо, бе? А така. Айде, директно и от Стария град. Аз не знам на къде да хванем Е, тук, нагоре бе ми спокойно. По-ще хоме надолу към мелницата. Има ли там какво да видим? Да, тук има, аз съм ходила, ела. Абе, спокойно, аз съм била. Поне тук съм била и знам. Айде, до след малко.
Yanlışları seçtim, doğrum nerede? Kaybettim kendimi, dengem nerede? Bazen düşer insan, yardım nerede? Kalkmam için yerden, sebebim nerede? Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim öyle derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim öyle derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Yolcu benim madem, yollar nerede? Kırdın kanatlarımı, ilacın nerede? Bitti derken her şeyinden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim öyle derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim öyle derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. أنا راجعة يا أغلى حبيب بقولك لأ كده كفاية حبيبي مهما كنت بغيب بقلبك كنت ويايا أنا راجعة يا أغلى حبيب بقولك لأ كده كفاية حبيبي مهما كنت بغيب بقلبك كنت ويايا يوم ورا يوم حبيبي أنا كنت بحلم بيك بعينيك ويا ما استنى قلبي يوم ورا يوم حبيبي أنا كنت بحلم بيك بعينيك ويا ما استنى قلبي يوم ورا يوم حبيبي ما جاني نوم حبيبي وديني جيت حبيبي وديني جيت يوم ورا يوم حبيبي ما جاني نوم حبيبي اديني جيت حبيبي وديني جيت
Е, тогава ще ме разберете. И ще кажете, и как съм си толил около да дойм? И съм обикалял из детето с вас. Ще видите, вие ако имате така проблем на детето, видите ли как ще леле, ще разберете. Знаеш какво се така? Че не може да искаш човек да те разбере, който не го е преживял. Няма как да стане. Не знам, ние сме играли тук, Ани като беше... Ама нека си пак племеницата, обаче не е верно. Ангажимент е, но не е твой. Има сте родители, нали? Примерно ще кажеш, сега крайна сметка майка и баща. И мога да си издадеш. Ама сега как ние как? Разбираш, все пак малко много си е чужд ангажимент. Така че... Дай Боже, дай Боже. Как тя да отимате, да отимате. Стига за тази вечер. Айде изключим. Ден пети и последен. Намираме се в новия град, на север. Нов ли е, стар ли е, не знам къде сме вече. Новия град. Водата е уникална. Водата сравнително от вчера е много по-чиста. Безплатен паркинг. Уникално. Две супи, един таратор, две супи, един таратор, една лимонадка малка и 3 кюфтета, 90 лева. Искаш? Е 45 евро, 90 лева. Ева ти е малката. Студено си е. Топло водата може би е по-топ. Тук е по-ветровито, ама вече като планини, няма блокове, няма... Вижте времето, гледайте времето. Право водата като лава. Ти питнете от студ направо лава. Като лава се чувства. Две. Ей! Ей ти! Ей ти! Чото не бе! Влязете ми под водата. Не бе, аз един път ти хваша, бе. Не, Зара, много е студено. Уникална е водата! Може да е по-накова, по-ескорта! Направо, хайде! Айде бе! Чакай малко, пускайте! Давай, давай! Ела, бе! Ела, чакай!
Лазарче! Хайде бе, ще метнеш ли бе? Добре бе. Хора, прибрахме се от плажа, изкъпахме се, оправихме се. Сега ще ходим, натовариме багажа в колата и ще си пообиколиме малко, като за последната вечер. Пък после ще се включиме пак с всичките. Айде! Dale, dale. Абе, виж го това! Банка ми Слаба светлина, постави ли си го? Не знам как. Как бе? Давай! Демони! Имаш каки? Ил, бе! Ей го това отгоре, бе! Так, как Вика? Так, тръжкам кола, мама не ми купи нови PlayStation.
Сега искам да го снимаш това, което ще кажа. Мислех си, че Марки похарчи най-безмислено 5 евро в правда, но всъщност не. Най-безмислените похарчени пари са ето тези, а не тези правда. Извинявам се. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit c'est tout. Il la voit partout, il attend debout. Une rose à la main, à Paris n'attend rien. Rien autour, il a de sens, il est lourd. Le regard absent, il est seul et parle. Souvent il n'est pas fou, il aime c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, debout, une rose à la main. Non, non plus rien ne le tient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, sa love story. Prends ma main, promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve encore. Oui, oui je veux rester, mais je ne sais plus aimer. J'ai été trop bête, je t'en prie arrête, arrête comme je regrette. Non, je ne voulais pas tout ça. Je serai riche et je t'offrirai tout mon or. Et si tu t'en fiches, je t'attendrai sur le port. Et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier souffle de vie dans ma love story. И така завършваме деня и нашата почивка. На здраве! Айде мацава! Целуват ти краката, само ти целуват. Капат ли кожата? Не, виж на кака Надя, виж как са. 20 минути е. За 5. Толкова ми миналата година беше 10 лева. Еми толкова от това море. Днеска си тръгваме. أنا لك يا أغلى حبيب بقول لك لا كده كفاية حبيبي مهما كنت بغيب بقلبك كنت ويايا أنا راجع يا أغلى حبيب بقول لك لا كده كفاية حبيبي مهما كنت بغيب بقلبك كنت ويايا يو ورا يو حبيبي أنا كنت بحلم بيك بعينيك
Стигнахме си вече. Леко. Хайде. Слава на Бога. Сме добре Порукаме. всички. Низове. Какво ще кажете, хора, да завършиме това влогче? Слава на Бога, пристигнахме си живи и здрави. Живи и здрави най-вече. Добре сме. А ти, Пеци, Зарче, ще кажеш ли нещо? Може да кажеш те камерата и да затварям. До нови срещи. До нови срещи, ще вам ни пази. Хайде. Айде.